Здравейте, скъпи приятели! Песни за душата вече започна, а аз съм Миглена Хаджипенчева. И днес, тук при нас, всичко ще е песен и любов. Атмосферата на предаването ще бъде осезателно романтична, защото предстои да чуем едни от песните емблеми на градския жанр. Аз категорично няма да пропусна нито секунда от случващото се днес и още сега ще ви посъветвам да направите същото и вие. Накратко, приканвам ви да бъдете зрители на това издание на Песни за душата от начало до край. Защото вижте само кои са участниците днес. Днес Песни за душата ще започне с изпълнение на вокална група Мелодия към Народно читалище Пробуда, 1928, град Бяла. След тях ще слушаме група за стари градски песни Мездрея към Народно читалище Просвета, 1925, град Мездра, както и солистите на този състав – Валентин Вълчев и Радко Антонов. Накрая ще приключим с видеоклип на формация Ноктюрно към община Дупница, град Дупница. След видеоанонса на предстоящото днес, сега бързам да ви зарадвам с първите изпълнения. Те са на вокална група Мелодия от град Бяла, Варненско. Ръководител на състава е Любомир Любенов. Изпълненията са от конкурсната програма на тазгодишното седмо издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, град Хисаря. Птиците песни му пеят, слънцето люка плете. Яка крила голюле, силен и брата расте. Слънцето чакат звездите. Яворе, яворе, силен и хубав прастит. Горна голюка люле, топлата майчина глас, песен пристигна му пе. Я вот
Vjetar prilako ljure, svire mi trata raste. Pokraj nas, seki den furečin čas, točno šest, sutrin dan. Što mi na bun, padne mrak, ti kraj nas mi nadaš pah, točno šest, večer dan. Ti vrdeš u vid, jagaš na pek, ti ćeš nazad. Погледни веднъж към мен, точно шест, сутринта. Как си спи след това, втори път вдигни глава, точно шест, вечерта. Ти само си спи, няма назад, връща не знам. На любовта вечния план. Ла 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 ла. Някой ден, някой час, ще те срещна аз пред нас, точно в шест сутринта. После теб идвам тук, съпруга, аз съпруг, точно в шест, вечерта. Ти само се спри, няма да знам, ще не знам. Ти теб ще гори, на любовта, вечния план. Ла, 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 ла. След тези любими песни, светът вече изглежда по-красив. Сигурна съм, че останахте доволни от чутото. Сега, след песните на вокална група Мелодия, следва да продължим с изпълненията на един друг състав. Формацията носи името Мездрея и вероятно вече се досещате, че това е състав от град Мездра. Името на града произлиза от турската дума Мездрея, която в превод означава запустяло населено място. Днес в Мездра живеят будни и влюбени в хубавата песен хора. С точно едни такива ценители на любимият ни жанр ще ви срещнем днес. И така, ето ги и тях. Дамите и господата от група за стари градски песни Мездрея от Мездра. Ръководител на състава е господин Валентин Иванов. Ще видим и ще чуем Мездрея на сцена Амфитеатър Арена в Свети Влас.
а записът е от конкурсната програма на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Малко казахте, че медала има две страни. Какво ви коства това качество на изпълненията? Как минава подготовката преди да дойдете тук с готовите песни и ние да ви слушаме и оценим? Подготовката е доста продължителна, както всяка една подготовка, за да бъде свършена качествено работата. Ние се събираме в читалището два пъти в седмицата, по час и половина репетираме. Обикновено и обръщаме внимание на всеки един детайл от песента, така че да може да се получи онова въздействие, което е необходимо да получи публиката, нали, и удоволствието от това, което чува. Сега ви поздравявам за медалите, които получихте. Да уточним за зрителите, 2 златни медали и 1 сребърен. Доволни ли сте? Доволни сме от това, но ще се борим за още един златен, поне на световното първенство, тъй като ни връчиха поканата. И така, все пак
Постигнатото е част от това човек да не е съвсем, нали, доволен и да продължава да работи, да се усъвършенства, за да става още по-приятно и по-добре. Групата става на 30 години. Значи, като върнем времето назад, труден беше прощапулника и групата всъщност като начало създаде от един дамски хор, който изпълняваше патриотични, политически песни и така натам. Добре, ама времената станаха други, няма къде да си пласираме репертуара и така озрява мисълта, като разговорихме с хората, да направим група за стари градски песни като опит. Тогава бях пак 10 жени, един акордеонист и си пеехме си така за наше удоволствие, разбира се, и за публиката сме се старали, но аз самия не съм музикант, аз съм филолог и просто и така, с какво ви спечелиха старите градски? Можеше, например, да изберете фолклорните? Ами, старите градски, аз съм си закърмен с такива песни. Баща ми и майка ми бяха добри певци, Бог да ги прости. И още от малък ги слушам в къщи, пък и в читалището си има женски народен хор, който е на много високо ниво. Танцови състави. Много... Познаваме част от тях, да. И всъщност искахме още един жанр да вкараме, да не се дублираме с другите. Как избрахте песните за този репертуар, който чухме тук?
Вие сте настоящия ръководител, вие поемате този въпрос. Да, как ги избрахме? По принцип, репертуара, който правим, най-напред или колегата Ганев, т.е. Васко, или останалите участници от групата, ако им хареса някоя нова песен, която не е слушана, не е изпълнявана толкова много, просто се предлага. Независимо от кой, решаваме, изваждат се всички, нали, смисъл, гласове, работи се върху песента като инструментал и като изпълнение и по този начин се появяват новите песни. А преди това имаше един период, в който сме събирали от тези, от старите грамофонни плочи, говориме за грамофон, който е механичен, сме изваждали от плочите на запис на касета и след това сме правили песни, които имаме в репертуара си, скоро не сме изпълнявали, нали, част от тях, но те не са толкова често изпълнявани, нали, и така познати на голяма част от публиката, с което фактически печелиме като група, че показваме нещо ново, което не е толкова популярно. Ще бъдем ни на този свят.
До тук в Песни за душата слушахме изпълнение на вокална група Мелодия и група за стари градски песни Мездрея. Сега предстои да завършим с един от видеоклиповете на формация Ноктюрно от Дупница. Видеото е на песента на Цигулария и е заснето в архитектурен резерват Арбанаси. Вижте и чуйте песента, а от мен и екипа на Песни за душата, довиждане до следващата седмица. Слушай песента на един цигулар, буйна поривиста като вятър. Своята любов той си предарил, право нашто любеше свято. Своята любов той си предарил, право нашто любеше свято. Помниш и веднъж до те през пролета ни люлейхме се палка люка. Твоята любов ти ми подари, аз пък свирих с моята цигулка. Твоята любов ти ми подари, аз пък свирих с моята цигулка. Дойде един богат младеж, анима с богатите се спори. Ти си отиде и щастието взе, цигулка да плака по цели нощи. Ти си отиде и щастието взе, цигулка да плака по цели нощи. Плачи ти, цигулка, плачи, Песен за душата, песен.